се кълват и по време на репетиция се кълват. Ден на майката, ден на жената, празник на трудовата жена, ден за международно признание на женските права. Да, това е 8 март. Откакто сме в малко по-осъзната възраст, сме запомнили този ден с цветя, картички и стихотворения за мама, баба или любимата учителка. Всяка година на 8 март, навсякъде по света, се организират хиляди събития, които вдъхновяват жените да отзнаменуват техните постижения. В една глобална мрежа се свързват от политически и бизнес конференции до по-локализирани базари, модни ревюта или театрални представления. Тази вечер правим едно своеобразно ревю на таланта, сръчността, уменията, идеите, художествените виждания и труда на българската жена. Благодарение на вас е възможна тази изложба, за да съхраним тези уникални традиции през вековете. Благодарим ви, български жени! Аз съм жена, аз съм вода, без форма, цвят, но напоявам. Аз съм жена, аз съм нощта и с тъмното успокоявам. Аз съм жената, аз съм дом, и топля, храня, приютявам. Аз съм жената, аз съм стон, и в слабостта побеждавам. Аз съм жената, извор съм, грехът измиващ греховете. Аз съм жената, аз съм сън и моста между световете. Аз съм жена, чувствеността, врата и път съм към душата. Аз съм жена и мъдростта и лудостите на съдбата. Аз съм жена, аз съм начало и бъдещето на света,
Чрез мен земята оцелява, защото аз съм любовта. Яка спомени свещени, де моя дух сега се губи, все твоят образ въжделени, духът ми, майко, среща, люби. Ти люлката ми си люляла, с песни жалостно упойни, над мен по цели нощи бдяла, през моите нощи безпокойни. Под твоето крило растял съм, наяквал съм под грижи мили, от твоята реч и взор черпал съм и радост, и духовни сили. Душата ми от теб научи да люби, да обича страстно. От твоята душа засучи любов към всичко най-прекрасно. Ти ме роди, но ти ми даде и светлото, що в теб блещеше. Ти човека в мен създаде, ти два пъти ми майка беше. Thank you.
Как тревожно е да си жена. Красота и усмивка да бъдеш сред всекидневния си в кръговрат, вярност срещу изменчивия вятър, нежност в загрубелия свят. От безбройните пътища земни най-рискования да избереш, безразсъдния път на сърцето и до край да го извървиш. Твоя единствена радост да бъде радост да даваш, да бъдеш в нощта светло прозорче, което чака първа стъпка, разбудила утрото. Ти слаборъката да подкрепиш силата на ръката корава и непростимото да простиш и да градиш живот от отломки. Отговорно е да си жена. Бъдещето да носиш в утроба, да продължиш в един детски вик дългата, мълчаливата целувка. Вечност да сториш от краткия миг, твоите прострени ръце за прегръдка, люлка да станат за нов живот. Нощем над него безсънна да тръпнеш, светла като звездокия свод. Всяка детска усмивка с бръчка да заплатиш и в косите с креш. Сълза по сълза на новото стръкче, своята хубост да предадеш. Нищо за себе си да не оставиш. Само жертва е да си жена. И до ранена разбита гръд, чистите извори да защитаваш, просто за да съществува светът. Горда съм, че съм родена жена.